He's now in makeup for one of Bulgaria's biggest chat shows. And it's his best opportunity yet to shatter his three-headed monster image. Do you feel like Daniel in The Lion's Den? Slightly. Slightly, but I'm rather used to that. As it turns out, the presenter goes straight for the kill. Не е ли обаче истина, че вашата държава се е развивала именно чрез това, че е превземала блага на другите през годините? Говори в исторически план. Колонизирала. Използвала ефтина работна ръка. Вашето име откъде идва? Фарач. Originally, we were persecuted Protestants from France who fled. There you go. Who fled in fear of our lives and were welcomed in by England. Но ако не бяха именно емигрантите и хората, които са идвали за да облагородяват тази островна държава, жените при вас още щяха да имат по-спретнати мустаци от мъжете, защото са жените първи братовчеди.